Опитам да отговоря на общите и идентични проблеми. Аз имам среща и с кметовете и непрекъснато комуникираме. Разчитам на тях, както те на мен и на моите служители. Искам да благодаря за това, че някои са усетили полицейското присъствие и им обещавам, че няма да има промяна, ще се постараем да е по-засилено. Но всичко е свързано, знаете, на цялата система. Съм ограничени лимита и на полико, и на служители имаме до комплект. Проблема не е само тук, не се оплакваме, само констатираме. За разумирци ще има служител, трябва да ви кажа, че не се виси само от волята, ами от възможността, защото той е служител, който беше до сега, още не освободил възможността, така че при добра воля. Но там има оперативни работници и колегата от Рубци покрива и Радомирки. Искам да ви кажа, че много се злоупотребява с това, че всички сигнали решат да се пускат от полиция. Има сигнали, които могат и кметовете по места да вземат отношение. И мисля, че кмета на Девенци го прави успешно. Той не търси полиция. Но ние сме длъжни, когато има тежки криминални престъпления, които могат да се вземат следи веднага, които могат да се работят по горещи следи. И сме длъжни да откликнем на всяко едно повикване. И за това ви моля да не се злоупотребява, защото едно разкарване за един семейен скандал просто на нас ни изчерпва и да за някое по-тежко престъпление. По-голяма част на жителите се остават за безмение в дни и месеци за тяхното извършване, поради факта, че не живеят постоянно там, което също затруднява разкриването. Кражбата на дърва трябваше да поканите председателя на горското. Директора имам предвид. Защото ние можем да оказваме съдействие на горското, но не можем да имаме отношение, знаете. Те съставят актове, ние можем да кажем съдействие за задържане на извършителите и за заградителни мероприятия. Безнаказни извършители, казва кмета на Сухачи. Ами тук са прокуратурата и съда да кажат колко са прекратени поради маловажност, което ще рече под минималната работна заплата. И изобщо не се образуват. Да сте наясно, полицията докъде може? Полицията не може да задържи повече от 24 часа едно лице. Значи мярката за неотклонение за повечето има от града. Битовата престъпност е навсякъде и аз искам да ви кажа, че и малцинството е навсякъде, с изключение на Тилиш. Но къде е обществото? Тук основна задача на тази комисия е общественото участие и подкрепа. Трябва да ви кажа, че полицията не усеща тази подкрепа. По-точно усеща да негативизъм, недоверие за отделни лица, когато създадена на комисията казва, че има колеги сред нас, които не съвместяват служебните си задължения. Има и такива. Както сред нас, така сред вашите организации, но ние трябва да работим за подобряване на тези хора и трябва да работим с тях, докато са наши служители. Ако имате някакви конкретни сигнали, всички ми имате GSM. Ако нещо ви притеснява, аз разбрах, че ви притеснява, трябва да ви кажа, че ние също имаме семейства, също сме заплашвани и сме има и пострадали. Един автомобил, доколкото разбирам, валежа е бил на колега. Един друг наскоро му бяха щупили заплата. И ние на семейства не ни е страх. Просто ни помагайте. Ако очаквате, че ние ще се преборим с цялата престъпност без вашата подкрепа и без информацията, която всички я имате и си я поделите така помежду си, по-трудно ще бъде.